искаш мултифункционална мивка? Това са 4 причини. Първо, защото старата ти мивка улеснява изживяването ти в кухнята. Второ, защото вярваш, че няма да ти е от полза. Трето, защото не знаеш цената и откъде да поръчаш, а коментарите за цена са вече забранени от TikTok. Четвърто, защото вярваш, че всичко необходимо за една кухненска мивка вече е част от ежедневието ти, а именно дъска за рязане от масивно дърво, подвижен леген, кошница за отцеждане, контролер за източване на водата от сифона, изтеглящ се смесител с водопад и иновативен дигитален дисплей, захранван от водноелектрически генератор. Дисплея показва температурата на водата в реално време, позволявайки прецизност за твоят комфорт, и удобно показва времето на работа. Не изоставай, стани част от Тетрасинк. Увеличи преживяванията си в кухнята. Всичко това необходимо за твоят комфорт в една мултифункционална мивка, а именно мивка, смесител, автоматична